Здравейте, сега ще ви обясня как да качваме файлове с програмата XS++ без да ни изписва следната грешка. Така, когато сме качили файловете в Files to Upload в директориите, както е показано в първа точка, влизаме в програмата. Така, изкарваме SIM картата и батерията. Вкарваме наново батерията и задържаме ецето на телефона, вкарваме кабела, пускаме ецето и цъкаме старт. Така, цъкаме, ето тук, избираме по новата система да и качим. След това махаме горното тикче и цъкаме на FSX. Цъкаме старт FSX, чакаме. Сега тук ни пише, имаме 10 секунди да изключим кабела от USB-то и го изключваме. Вадим батерията и я вкарваме наново. Чакаме, когато се покаже втори диалог, имаме 30 секунди да го включим наново. Задържаме сет на телефона и включваме USB кабела и чакаме. Сега ще почне да вкарва файловете и изчакваме. Така, тук се чака малко. Поне при мен, при вас може и да стане по-бързо, защото аз по няколко пъти на ден го правя и се е прецакал малко. Така. Около 1-2 минути ще отнеме. Така, почна вече да качва файловете, изчакваме да ги качи и следващите инструкции да ни даде програмата. Така, имаме 10 секунди да изключим телефона от USB-то, вадим батерията и я слагаме наново. Сега задържаме ецето на телефона и наново вкарваме USB кабел, когато спиш това. Изчакваме и ни пише, че е благополучно станало. Изключваме телефона, вадим батерията и я слагаме наново. И цъкаме старт. Сега цъкаме тук тикчето Flash Main Film. Да сложим новия фирмуляр. Аз избирам този, защото имам нови менюта. И цъкам Open. И тогава цъкам Flash и вече чакам. Ето тук, когато се заредят 291 блокчета, изключваме кабела и това е. Довиждане.